емисията ще видите. Честваме Деня на българската просвета и култура. Българските деца по-умни от чуждестранните. Сменя се дефиницията за килограм. Добър вечер, госпожи и господа. Честит празник. Вие сте с новините на канал 0. На 24 май България чества Деня на славянската писменост и на българската просвета и култура, както и създаването на глаголицата от светите братя Кирил Методий. Днешният ден е обявен за национален празник за страната, който се отбелязва с редица шествия и манифестации в цялата страна. В съвременната историография се смята, че за първи път в епохата на Възраждането на 11 май 1851 година в епархийското училище Свети Свети Кирил и Методий в град Пловдив по инициатива на Найден Геров се организира празник на Кирил и Методий, създатели на глаголицата. Денят 11 май не е случайно избран от Найден Геров. Това е общият църковен празник на двамата светии. Денят на честването на двамата братя Кирил и Методий става най-яркия израз на националната идентичност на българското преклонение пред образованието, науката и култура. През 1857 година празникът е почетен в българската църква Свети Стефан в Цариград, заедно с служба и за Свети Иван Рилски. На следващата година този ден е отпразнуван и в Пловдив с тържествена служба в църквата Света Богородица, а след това учителят Йоаким Груев произнася вълнуващо слово за живота и делото на Кирил и Методий. Хиляди бургазлии се включиха в празничното шествие за деня на българската просвета и култура и на славянската писменост, въпреки проливния дъжд. Празничната манифестация включваше ученици, деца от детски градини и студенти от бургаските университети, преподаватели и представители на културни институции в града. Облечени официално и заредени с много празнично настроение бяха учениците от основно училище Свети Климент Охридски в Бургас. Въпреки проливния дъжд, те с нетърпение чакаха началото на шествието. Чувствам се горд, горд съм да съм знаменосец и да представям моето училище. Аз съм много щастлива и се чувствам много горда с това, че имаме толкова добри и прекрасни хора, които създали нашата прекрасна азбука. Да пазим нашите букви, да пазим нашата история и да знаем, че наистина знанието е сила. По традиция, тържественото шествие на празника на светите братя Кирил и Методий предвождаха представители на бургаското духовенство. Точно в 10 часа и 30 минути те поведоха дългата колона от манифестиращи по главната улица на града Александровска. Веднага след духовниците в празничното шествие взеха участие кметът на града Димитър Николов, както и представители от Общинския съвет на Бургас. Следваха ги и преподаватели и студенти от бургаските университети и детски градини. Това е празника на науката, това е празника на знанието и това е празника на нашата азбука. Единствената азбука, която ни отличава от всички народи света, която е спасила нацията от толкова трудни моменти и ни е държала будни като народ и като дух. Слава на словото, на буквите, на нашата духовност, на нашата култура. Честит празник на всички. Въпреки дъжда, всички са тук и са готови да минат на шествие в уважение към празника на светите братя Кирил и Методий. Централната улица на града бе препълнена от хора, въпреки проливния дъжд, който така и не успя да помрачи празничното настроение на бургазлии. За мен е ден на българската просвета и култура и голям празник. 24 май е един много специален празник за мен, за това, че сме дали толкова много не само на нас като народ, но и на всички останали по света. Шествието по случай 24 май продължи по втората главна улица Богориди и завърши в Морската градина пред открита сцена Охлюва. За
За поредна година в изложбената зала на улица Александровска бе връчена наградата Млад художник на годината, носеща името на знаковия бургаски творец Руси Стоянов. С обявяването на името на победителя бе открита и традиционната празнична изложба на бургаските художници по случай Деня на славянската писменост и култура 24 май. Наградата Млад художник на годината се връчва ежегодно на 24 май, като 7-членно жури при тайно гласуване определя нейният носител. Таз годишният приз получи Нели Тодорова. Нейни подгласници бяха Елисавета Ангелова и Божил Божилов. Наградата връчи лично дъщерята на бургаския творец Руси Стоянов, Десислава Стоянова. Всяка награда кара човек да се изправи още по-отговорно пред своите почитатели и ценители. И аз си обещавам на себе си, че ще се постарая. В изложбената зала на Дружеството на бургаските художници присъстваха десетки художници и творци, като събитието уважи кмета на града Димитър Николов. Пожелавам на тази годишния носител на Млад художник да достигне репутацията и авторитета на нашия министър художник Руси Стоянов и нека колкото се може повече млади таланти се развиват в нашия град. По повод 24 май бе открита и изложба изцяло посветена на празника, а картините са нарисувани от всички членове на Дружеството на бургаските художници. Един подарък за града, да се види нашата дейност, която е абсолютно в синхрон с днешния празник. Дружеството на бургаските художници е създадено през 1956 година. Към 2018 година негови членове са над 100 творци, чието произведения представят града ни в България и по целия свят. Българските ученици са в пъти по-умни от чуждестранните. Това заявиха от Синдиката на българските учители в Бургас. Основната причина според тях е трудността на учебния материал, с който се преподава в българските училища. Структурата на българската образователна система се различава значително от европейските модели за проверка на знания. В българските училища се изучават материали в по-ранна възраст в сравнение с останалите европейски държави. Ако ние приложим формата, който нашите деца решават за германци, французи, италианци, англичани, бъдете сигурни, че резултатите им ще бъдат в най-добрия случай среден 3. Според синдикатите обаче, образованието у нас не дава възможност за получаване на практически знания, каквато е практиката в по-голямата част от останалите европейски страни. Много по-голяма подготовка по отношение на знания, академична подготовка, за разлика от компетенциите, които трябва да имат и възможността те да се служат с тези знания. И ако говорим за някаква реформа, тази реформа трябва да бъде в този смисъл. Според Синдиката на българските учители, практическите знания, които са по-малко от теоретичните, демотивират българските ученици и правят уроците им не така интересни. Изненадващо се оказа, че българите вече ходят по-често на театър, а посещенията в кината намаляват. Това показват данни на Националния статистически институт. През 2018 година, в сравнение с предходната година, прожекциите в кината намаляват, като за сметка на това има ръст на зрителите на театралните спектакли с 8%. През миналата година са прожектирани 8000 филма, като една осма от тях са български. В момента действащите театри в страната са 75 на брой. Средният брой на посетителите в музеите също се увеличава, като по-голямата част от хората избират дните с вход свободен. През учебната 2018-2019 година общия брой на студентите в област Бургас, записани в четирите образователно-квалификационни степени професионален бакалавър, бакалавър, магистър и доктор, е почти 6000 души, което е с 10% по-малко в сравнение с предходната учебна година. Това стана ясно от проучване на Националния статистически институт. Според данните, само 1% от завършилите бургаски студенти са чужденци. Изследването се провежда всяка година и има за цел да проследи дейността на образователните институции на територията на област Бургас.
Хиляди българи потеглиха към Гърция за почивните дни. Отново резервациите за българските туристи са предимно в северната част на страната. Движението по цялата пътна мрежа на Гърция е натоварено, като опасност от задръствания за сега липсват. Най-много българи се очакват в хотелите на Халкидики. Пътната полиция увеличила екипите по контрол на автомобилният трафик. Във връзка с изборите, гърците също пътуват. Голяма част от тях се връщат по родните си места и за местния вод, който ще се проведе заедно с евроизборите. Засилена е охраната на държавните учреждения и местата, където ще се отворят избирателни секции. Министерството на транспорта премахна плащането на пътни такси в неделя, но само за сънародниците си, които пътуват за изборите. Всички останали чуждестранни граждани ще бъдат таксувани. По време на предстоящите избори за членове на Европейския парламент от Република България на 26 май, община Бургас осигурява транспорт на избиратели с увредено зрение или с затруднение в придвижването. Желаещите тази услуга могат да направят предварителна заявка до 25 май в транспортна къща на улица Александровска. Услугата ще се извършва на цената на билета на градски транспорт. От община Бургас се напомнят на всички бургазлии, които до момента са гласували в професионалната гимназия по автотранспорт, да направят свой избор отново в същото училище, въпреки ремонтните дейности на сградата. Машините за електронното гласуване тръгват към избирателните секции в страната. 3000 апарата под строга охрана трябва да бъдат разпратени до утре. Маршрутите се пазят в тайна от съображения за сигурност. След техническа проверка на софтуера и контрол дали всички компоненти на машината са налични, всяко едно устройство се опакова и запечатва в индивидуален куфър и тръгва към населеното място, за което е предвидено. Всички апарати са под денонощна охрана, а при доставянето председателят на комисията трябва да провери пломбата на куфъра, за да е сигурно, че не са подавани гласове преди 7 часа на 26 май. Учени от Съединените щати, Канада и Шри-Ланка представиха доклад за човешкия живот след 50 години в условията на глобалното затопляне. Експертите разказаха как ще изглеждат съвременните места за живот. Оказа се, че основната заплаха за настоящите мегаполиси са неконтролируемите природни пожари и мащабните наводнения. Според прогнозата, за половин век средната температура ще се повиши с повече от 3 градуса. Това ще предизвика повишаване на нивото на Световния океан. Ще доведе до промяна в нормите на валежите, границите на моретата и океаните, както и наводняване на цели градове. По време на проучването, експертите са използвали изображения от Google Street View на същите улици преди и след реални наводнения и пожари. Компютърът накрая се е научил да разпознава разликата и самостоятелно да рисува изображението след. За бъдещето, групата международни анализатори са добавили изчисления за изменението на климата в САЩ за следващите 50 години. Влиза в сила нова дефиниция за килограм, която е стандартната единица за маса, използвана в целия свят. Промяната няма да повлияе по никакъв начин на нашето ежедневие, но за сметка на това тя ще има огромно значение за света на науката и индустрията, където се изискват изключително прецизни измервания. Килограмът е една от 7-те основни единици на Международната измервателна система SI. Дефинициите на 4 от тях, самия килограм, както и ампера, измерва силата на тока, келвина, температурата и мола, количеството вещества, бяха преразгледани на Генералната конференция по мерки и измервателни уреди. До днес килограмът бе последната и единствената единица в SI, която се дефинираше чрез конкретен предмет, а не чрез фундаментална физическа характеристика, която да може да се възпроизведе в различни лаборатории. През последния век обаче масата на стандарта се е променила с няколко десетки микрограма. Такива незначителни отклонения нямат значение в нашия обичаен живот, но представляват огромен проблем при точните научни изследвания. От днес и за напред килограмът вече ще се определя чрез количеството електромагнитна енергия, необходимо за балансиране на обекта със съответната маса. Референтният еталон ще бъде заменен с електрически ток и напрежение. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер!